Поздравления и за турнира, който приключи вчера. Един много благороден и хубав турнир, който събра много хора в Двореца на културата и спорта. Какво е вашето мнение за този турнир и като цяло успешен ли бе той за вас? Ми да, това е турнир, който провеждаме всяка година, зимен турнир, понеже тогава и отборите всички, и професионални, и аматьорски отбори почиват, и тук самия град е футболен град и 32 отбора, което не е малко. 32 отбора беше целият турнир, на турнири начала. Турнира мина на едно добро ниво, бих казал. И използвах момента, че тук пристигнаха и гости, по-точно съдиите, които са международните съдии и водещите в А група, правиха тук, имат семинар. И използвах пристигането и на Марк Бата, за да закрием и така подобаващо турнира. Какво си казахте с Марк Бата? Неговото мнение за футбола в България нещо повече обсъдихте ли? Все пак един от най-високо поставените членове в съдийската комисия на УЕФА бе на посещение в България. И аз за първи път го виждам и се срещам и с него. Това стана вчера, беше в Трявна. Там се проведоха физическата подготовка, физическите тестове на съдиите. И нещо, което ми направи впечатление, е, че още със слизането си, той каза, теб те познавам. Теб те познавам. И викам, добре, откъде? И той каза тогава, че помни гола ми с Уелс, който победихме 3-1 в Уелс, че е бил на матча, че е присъствал. И така, в общи линии, нали, споделихме нещата, които навълнуват. Трифон Иванов защити родните рефери, като според него собствениците на отборите използват съдиите, за да оправдаят загубите на своите отбори. Аз твърдо заставам зад съдиите и мисля, че имаме добри съдии, на които мога да разчитаме. И значи, мога да кажа и нещо другото. Значи, когато някой човек, те също не са безгрешни хора, нали? Всеки допуска грешки, но ни прекалено, за да оправдаем едва ли не всеки един президент или за да оправдае слабата игра на отбора си, нали, фърля вината върху съдията, което според мен не е реално и не би трябвало да е. В Велико Търново как стоят нещата към момента? С футбол наблюдавахме Етър в първата част от сезона в В група. Видяхме вчера една пълна зала. Хората са зажаднели за футбол. Така ли е наистина? Да, Търново е било винаги. Самия регион тук винаги е бил футболен град. Тук се гледали много футболисти, съдии и си е футболен град. И винаги и при мачовете тук, които са домакинските, на Етър просто доста хора идват и да гледат и мачовете и да се радват. През пролетния дял какви са очакванията им? Очакванията ви доста сериозно се занимавате и вие с първи отбор. Име като Георги Василев, вече е старши треньор на Етър. Със сигурност ще гоните влизане в професионалния футбол. Това заяви кмета на Велико Търново. Това е една от големите цели. Как стоят нещата към момента в първи отбор? Значи, мога да кажа нещо, което, значи, Етър се Етър, както и Плевен, и както и Видин, както и Свищов. За мен всички отбори са еднакви. Няма значение и нямам право да имам някакви пристрастия към някого. И се стремя това да го поддържам и да го доказвам. Това, че Етър иска да влезе в Б група, е много хубаво, нали? И връщането на една легенда за Търново, Георги Василев, доказва това, но аз мисля, че им е още рано. В смисъл, трябва да си обиграят отбора, но да изчакаме да видим първенството, как ще тръгне и какво ще тръгне. Те са на 5 точки от водещия отбор. Също претенции имат Видин, също имат претенции Свищов и ще чакаме и ще гледаме просто на къде се развиват нещата.
Първата и така една от най-важните стъпки за връщането на Етър към професионалния футбол е ремонта на стадиона. В момента тече доста усилен такъв. Видяхме и ние в какво се изразява той и откъде идва финансирането на такъв мащабен ремонт. Значи финансирането идва от... Значи почна доста отдавна с така съдействието и помощта на господин на министър-председател Бойко Борисов. Начало тръгна, направиха се някои така първоначални, смени се древната настилка, заложи се поливна система и сега в момента се прави до изграждането, в смисъл значи пистата. Писта ще има, която е 8 коридора, която е на някакви европейски стандарти, които изискват. И предполагам, че март месец, живот и здрави, ще откриваме стадиона. Стадиона, на който така може да се радваме, че и се надяваме, че също ще го лицензираме за участие в на по-големи отбори и на по-големи първенства. Вече сте председател на зоналния съвет в областта. По-трудно ли е за вас тази задача и доколко тя ви помага да организирате всички този процес около ремонта на стадиона и работата ви тук в Велико Търново, естествено? Радвам се. Аз отначало малко така скептично почнах, но радостното е това, че ми харесва тая работа и че идвам с удоволствие на работа и си бачка ми, ето ако гледа и Боби Михайлов, и събота съм на работа. Това е в кръга на шегата, но с изграждането на стадиона и с новите програми, които се залагат, аз мисля, че ще можем да отново Търново да станем един център, който така да може да изкараме и футболисти така по-нагоре в ранглистата. В област Велико Търново се работи по няколко мащабни проекта за изграждането на модерни терени, където да се подготвят отборите от региона. Трябва има много така, вече е в ход базата им, която даже бяхме с съдиите, международните съдии, там покривахме теста. Базата им е много хубава. Трябва също един град с традиции, който е приемал отбори за подготовка, защото там времето е по-добро. И така, значи в нашия регион нещата се случват. Сега доколкото чувам и Горна Оряховица имат някакъв спечелен проект и те почват да си правят стадиона, така че значи наблягаме и чакаме какво ще се случи. Има ли желаещи бизнесмени или хора с по-големи възможности да инвестират в тези отбори, да се появи някой, примерно Кирил Домощиев или Гриша Ганчев, тук който да направи нещо подобно, както се случва с Литекс и Лудогорец? Трудно е, значи самия период, в който живеем и работим, сега в момента е трудно, но хубаво би било за всички, значи всички, които обичаме футбола и сме покрай футбола и работим за футбола, ще е добре, примерно, винаги да има някакви такива хора, които отделят от своите пари и ги внасят в футбола и в развитието на детско-юношеския футбол. Областта на Велико Търново е такава, която е дала много имена на българския футбол. Вие разговаряли сте с някого, сега се върна Георги Василев от доста време и Илиян Киряков работи в Етър. Някой друг от легендите, мога да кажа. Бончо Генчев е, мисля, че изпълнителен директор на Горна, с него така общуваме. С всички имам връзка, защото малко или много са свързани с работа, на нашата работа и така, че попадат и Етър, и Горна Оряховица, нали, нашите отбори, които Горна Оряховица влезе в Б-група и се представя добре, но трябваше много време, ето там под ръководство на Бончо Генчев, нали, се случват тия неща и това може само да ни радва.
Като цяло, нека да поговорим за V-групите. Видяхме, че през първи полусезон, който бе излъчен в ефира на Канал 3, се получиха изключително интересни матчове, много хубави голове паднаха. Според вас, вдига ли се нивото и промени ли се мнението за V-групите като цяло, защото преди хората си мислеха, че това едва ли не е една аматьорска дивизия, в която участват хора на възраст, а всъщност не е точно така. Намират място повече юноши на отборите. Еми, значи това е едно стъпало за едно стъпало в V-групата. Значи то по принцип си аматьорски футбол, тя е самата лига е такава. Аматьорска лига, V-група, но това е едно стъпало за примерно юношите, които излизат вече от юноши, стават нали, младежи да стъпят в V-група, да поиграят, да видят. Значи аз мога да кажа, че нивото на нашата V-група е задоволително, добро. Мога да кажа, че е добро. Доближава се до B-група, което значи е нормално. Винаги трябва да има едно стъпало. Не може, примерно, от юноши да скочим изведнъж в B-група. Нали, рядко са ситуациите. Трябва да минем по цялата иерархия, докато стигнем до А-група. Така че аз мисля, че това е част от нещата, които трябва да се случат. Ивайло Петев и неговото назначаване беше широко дискутирано. Вашето мнение за това какво е, както и разбира се всички събития? Много да давам оценки. В смисъл такъв, че аз съм на работа в Футболния съюз и не съм на такова ниво, че да коментирам назначаването на той или на оня, по-точно например, на националния треньор. Значи така се, за това има изпалком и са решили, че нали, може да го назначат него. Това си е и органа, който го назначава, и лично Борислав Михайлов. Но мога да кажа това, че виждаме пак в България пак какво става. Значи другите, понеже ще играем с Румъния, от Румъния си пуска футболистите, а примерно при нас ги задържат. Сега, за мен това е неправилно. Значи, щом има такива лагери, трябва да ги, въпреки че не е обявен в календара, в нормалния календар, не би трябвало да се случва. Не би трябвало, не е нормално, но така са преценили, така са го направили. Пак казвам, аз мога да си отнеса някой глоба, но нещата, които ги виждам, ги казвам директно. Трифон Иванов коментира шансовете на националния ни отбор да се класира на Европейското първенство през 2016 година. Ако ние искаме българския футбол да просперира и да върви напред, значи не трябва да гледаме така някакъв къс период или нещо. Значи, моето мнение е такова, че значи, ние трябва да първо да почнем да изградим, защото виждате какъв е футбол в България, че на ниско ниво, че отбори, даже като Левски и ЦСКА, имат затруднения. Така че в момента сме на някакво така много ниско ниво, но за да се радваме пак и всички, значи трябва да поставим някаква основа или на която да стъпим и оттам нататък вече да не търсим, моето мнение е да не търсим класиране на сега на класиране, защото ще е много трудно, почти сме го изтървали, а да гледаме в някакъв по-така дългосрочен план, да направим отбор, в който, примерно, може да разчитаме, може би и трябва да се заложи на много млади състезатели, за да можем в Русия да тръгнем квалификацията и да направим едно класиране, на което всички да се радваме и да участваме най-накрая. Този дългосрочен план минава ли през намаляване на чужденците в отборите, защото виждаме как от Левски и ЦСКА грандовете са викани по един максимум двама футболисти в националния отбор, доколко чужденците пречат на по-младите футболисти да се изявяват? Това пак е решение, пак ме набутват и в такива неща. Значи това е решение на изпълкома. В смисъл такъв, че те решават колко чужденци да играят и как да играят. Наистина това пречи, но пречи за развитието и на младите футболисти, защото
В повечето случаи купуваме такива или вземаме такива футболисти, в които идват тук просто да си доиграят, нали, кариерата. Но пак казвам, значи с развитието и трябва да наблегнем на развитието на детско-юношеския футбол, на младежите, които излизат отдолу, да им дадем възможност да покажат на какво са способни и да, примерно, наистина да, могат да се намалят чужденците, да се сведят до някаква бройка, но много и от отборите, и аз ги оправдавам много от отборите, както примерно сега в момента ЦСКА, Левски, Разград просто си търсят целта или целта им е Алитекс, извинявам се, Бълъка ще ми прости, нали, класиране на по-горно място или борба за Шампионска лига. Много от младите играчи решават да напуснат България дори в ранен етап от техните кариери и видяхме как стоят нещата и с Ивайло Чочев и Тодор Неделев. Според вас това тяхна грешка ли е, защото получават много рядък шанс за изява. Повечето време са резерви и трябва ли да останат година, максимум две, все още и около Божидар Краев също имаше такава дискусия с тези проби в Италия и Англия. Ими да, всеки, не виж какво, всеки си решава или примерно за това хората си имат менеджери и решават на какъв етап от развитието на един футболист да го изкарат в чужбина и дали той е готов да се, значи, за да... Аз поне съм минал по този път и мога да кажа така без никакво притеснение, че за да излезеш в чужбина трябва да си готов вече за голям футбол. В смисъл такъв, че много от нещата трябва да решаваш ти сам, трябва да си поне една или две класи по-добър от другите, за да се наложиш, за да станеш лидер. И така много, много неща се натрупат така стъпаловидно, така че менеджера или футболиста решават какво е тяхното развитие. Има ли шанс в момента някой български футболист да пробие в отбор от Европа, който е средна класа, да кажем? Не мога, такива точни оценки не мога да дам и да кажа. Нека си гледаме нашия национален отбор и нещата да се случват и това и да се радваме. На какво давате тези проблеми в Левски и ЦСКА? Не сме свикнали да гледаме особено Левски на това място, да е под въпрос за влизане в шестицата? Това са си техни вътрешни проблеми, нали, които в момента минават и двата отбора и не само те, и Славия, и виждате и Локо София. Самото положение в момента в България е такова нестабилно. Няма как, след като държавата е нестабилна и така има много влияние, да футбола или нещо друго да е на 100% така положително. В ЦСКА обаче нещата вървят доста добре от към класиране. Лидери в таблицата ще успеят ли да се преборят с Лудогорец за шампионската титла? Нямам право на мнение. Нямам право на мнение. Смисъл такъв, че пожелавам на всички успех и всеки според, значи, когато си изиграеш мачовете и докажеш, че си по-добър, винаги си първи. Така че пожелавам успех на абсолютно всички. Бяхте неотлъчно до съдиите в тези няколко дни. Покриването на нормативите, как се справиха? Те готови ли са за шампионат? Да, и оценката на Марк Бата е също така доста висока. Доста висока е оценката, в смисъл, че нашите... Аз пак казвам и защитавам тезата си, че в момента съдийството България е на по-добро ниво, отколкото футбола ни. И съдиите го доказват нашите международни съдии, които имаме. И дай Боже да имаме повече, за да може... Но това всичко е свързано и с националния отбор. Когато националният отбор отиде на по-голям форум, тогава и нашите съдии също ще могат да участват и да докажат, нали, че наистина са на едно добро ниво. Има ли натиск наистина от хора от клубовете върху българските съдии, което увеличава и напрежението върху самите тях?
Не, натиск не вярвам, не знам. Поне при, в моята зона такива неща не се случват. Нямам право да коментирам и другите зони, но това си е вече решение на, и там нещата се решават на по-високо ниво. Затова има и съдийска комисия, която е в София, която решава проблемите и така. Легендата на българския футбол отказа да коментира темата Черно Тото, като сподели, че не е запознат и никога не е стигала информация до него по този въпрос. Виждаме тук много ваши трофеи, както и приятни спомени от кариерата ви. Малко повече подробности, ако може да кажете за фанелките, които си пазите от Ерик Кантона, фанелка на Манчестър Юнайтед имате от, разбира се, европейското през 96-та. Също. Еми, това е един спомен, който така си реших да си имам и доста други, но от време на време така ги сменям, за да може да така да... Просто ми е един хубав, добър спомен за това, което е било. Фанелка от това лято през 94-та година в Съединените щати, пазите ли си и връщате ли се отново към това световно първенство? Но минаха доста години, пада си фанелката и не само имам доста фанелки на доста известни футболисти, доста отбори сме играли, така че това ми е едно като, може би и моите колеги имат, но това на мен ми е като хоби. Имам над 40 фанелки на доста известни хора, просто не... Сега в момента не мога да такова, да се сетя на други. Но имам и на Гулит, и на Ван Бастен, на Стоичков. На Стоичков, също известен футболист. Чувате ли се с него и с другите ваши съотборници от тогава? Нямам проблеми с всички си имам, всички се чуваме. Така от време на време си майтапим и това е. Така че... Желая на всички успехи и това е. Благодаря на вас за интервюто, което направихме.